кажем, един брой голям как става. В тази творческа работилница твори Иван Станев, майсторът на стъклени играчки с над 40 годишен опит. Помагат му хора от социалното предприятие за хора с увреждания, които той е обучил на тънкостите в занаята. Интересното е, че тази година невероятно силен интерес към тези истински коледни украшения. Под високата температура на огъня, със своята газова горелка и по метода на издухването на стъклото, майсторът сътворява истински чудеса. Така само с няколко движения той прави от една стъклена тръба най-красивите коледни камбанки, а различните фигури за украшение на елхата оживяват. Тази година, може би, се връщаме към ретро украшенията, това, което преди години малки фигурки, батинца, джудженца, всичко, което традиционно с години е било украса на българската елха. Креативни са майсторите в ателието за стъклени играчки. Финалните щрихи са тук, където Диана и колегите й внасят последните вълшебства в украшенията. Въображение, коледно вдъхновение, много топлина и любов, разбира се, което, защото това е ръчно творчество, ръчна дейност и състоянието и на художника се отразява в работата. Доскоро занаятът за изработване на стъклени играчки се считаше за един от изчезващите. Това обаче вече не е така, след като няколко кандидати са изявили желание да научат тънкостите. Иван Станев ме избра, защото съм малко по-така в ръцете и трябва да имаш малко усет. Без усет няма как да стане. Въпреки труда и усилията, Иван Станев и колегите му продават стъклените играчки на символични цени. Само и само радостта на Коледа да се отразява в стъклените украшения във всеки дом. Желанието на хората с увреждания да могат и да покажат най-доброто от себе си и да бъдат всъщност наистина участници в целия процес на реализация на обществения живот. Майсторът се надява занаятът да не си отиде с годините и да има все повече хора, които искат да го предават нататък.